Здравейте! Аз съм тренерът на марка Лапрери. За България казвам се Ира Доцева. Днес ще поставим очите на фокус. Все пак те са огледалото на нашата душа. Марка Лапрери, позната с най-луксозните продукти грижа за кожата, изпълнени с злато, платина, хайвер, сега ни представя нов коректор за околоочната зона с лифтинг резултат. Днес ще ви разкрия ритуалът за очи, който стяга и възвръща свежестта на погледа. Включваш три стъпки. Първата стъпка е нанасенето на околоочен серум Skin Caviar Eyelift. Втора стъпка – нанасене на околоочен крем с лифтинг ефект Skin Caviar Lux Eye Cream. И третата стъпка – поставяне на новия коректор с лифтинг ефект Skin Caviar Perfect Concealer. Ще започнем ритуала с нанасенето на околоочния серум, който има изключителен лифтинг ефект. Skin Caviar Eyelift. В иновативна опаковка с два контейнера, която включва хайверени перли с най-силния лифтинг резултат и хидратираща грижа, това е перфектният серум за околоочната грижа, тъй като дава невероятен лифтинг и действие срещу подпухване. Когато натиснем помпата, количеството, което се отпуска достатъчно за двете очи, е всъщност микс от двете състави. Околоочният серум се нанася в цялата околоочна зона, като поставяме и на самите вежди, тъй като оттам също започва отпускането на контура. Можем да нанесем и на мобилния клепач, тъй като много малко продукти могат да се нанасят там, но и там имаме нужда от лифтинг. Действието е усезаемо. Лифтинга се усеща дори мигновено. Втората стъпка – хидратацията на околоочния контур – предлагаме с Skin Caviar Lux Eye Cream, който работи за всички признаци на стареене – сухота, дискомфорт, фини линии, бръчки, тъмни кръгове, подпухване. Когато подхранваме кожата, тя става все по-свежа всеки изминал ден. И най-новото попълнение, третата стъпка за красиви очи е коректора Skin Caviar Perfect Concealer. Истинско бижу в мейкъпа, обогатено с хайверен екстракт и хайверена вода. Той е не само грим, но и незаменима грижа за кожата. Осигурява както хидратация, така и лифтинг и действие срещу подпухване. С металният връх може да правите дрениращ масаж на околоочния контур и с завъртането на сребърния пръстен се освобождава една доза, достатъчна за двете очи, която нанасяте в три точки. За да разнесем продукта, можем да използваме четката, която Лапрери е вградила в продукта. Тя е със специално заоблени връхчета. След поставянето на продукта, въпреки леката и естествена текстура, ясно се вижда не само свежестта, но и загладената кожа в околоочната област. Това е един перфектен фюжън между най-добрата грижа за кожата и разкошен грим. Този ритуал на Лапрери в три стъпки връща отново свежестта на погледа ви. Защото кой друг, ако не Лапрери, ще стигне до края на света, за да върне най-важното за вас – време.